Историята не върви по права линия. Тя се руши. И се изгражда отново. До деня, в който паметта става оръжие. Юли 1877. Стара Загора. Шепа опълченци срещу бурята, срещу страха, срещу забравата. Падат тела, но духът никога не пада. Не пада и знамето. Нито едно българско знаме. Никога. Градът гори. Домовете са в пепел. Улиците в мълчание. Стара Загора. Стара Загора. Жив град с темели кости забити. Но дори огънят не може да изгори паметта. От пепелта се ражда надежда, от руините бъдеще. Стара Загора възкръсва, по-силна, по-светла. Живей, моя бяла, зелена и ялена. На примка